Това е част от неговия спасителен замисъл, защото ако той покаже себе си в слава, това ще задължи всички да повярват в него и ще наруши тяхната свобода. И затова единствената личба, която остава, е тази, която е предизобразена в Стария Завет чрез Йона, именно неговото възкресение. И той загадъчно говори и казва: разрушете този храм и в 3 дни ще го въздигне. И вижте, че по-нататък ще видим, точно за тези думи го осъждат. Когато намират лъжи свидетели, точно там се хващат за тия думи. За 3 дена, които са всъщност отново личбата на Йона. Така че тук той говори за най-силното, за възкресението, което пак няма да го приемат. Така че виждаме как той извършва най-големите чудеса, но в същото време остава свобода за вяра или неверие. Ето това според мен е много велико в Евангелието, че въпреки всичко остава свободата. Да вярваш или не.